Just Place ще скачаме, ще правим челенджи, а вашата работа е да коментирате кой го направи по-добре. Започваме с доста предизвикателства, така че стойте и гледайте и се наслаждавайте. Но не забравяйте да се сабскрайбвате, защото ние сме много малки и така няма как да се развиваме. Канала ни е 9 сабскрайбера максимум. Нека започваме. Кой ще скочи по-високо? Имате 20 секунди да се засилите и на 20 секунда спираме. Имаш до 20 секунди. Много направиш колкото. 3, 2, 1, старт! Сега е мой ред. Негов ред. 3, 2, 1, старт! Стоп! Това беше от него. Пишете в коментарите кой скочи по-високо. Стефчо ще ви го обясни. Кой ще направи по-добро предно салто и идеята е вие да го оцените в коментарите от 1 до 10. И нали, ясно е, че... Аз съм първи. Много ясно. Кой да е първи освен него? Също така, напишете кой се справи по-добре. Освен рейтинга, защото ако е 4-10 и 4-10, как ще преценим? Ето на Стефчо, нека видим какво ще направи. Може да не скачаш сега. Благодаря. Чакайте, ще ви го направя по-якичко. Ето тук ще го снимам. Това е от Стефчо. Това е от Стефчо. Кажете дали моето ще бъде по-хубаво или негово. Сега е негов ред, да. 3. Това ще 3. Ще скача когато иска. Това момченце... Доста добре, той ме вие на това. Всеки път ги усилям, иначе ми стават хуи. Сега е време за... Ще скачаме от ето там. Кой направи по-хубавото? Кой направи по-як скок печели и този. А после... Само да... Черешката на тортата. Кой ще направи най-якия футболен селебрейшн. И който спечели, да, повече точки, печели този... Как да кажа? От всички предизвикателства трябва да му щупим яйце на главата. Това ще ако загуби абсолютно всички. Не, който спечели, който загуби, дори да е 3-2, ще получи яйце в главата. На Стефчо. Това е неговия скок. Якичък, дали ще спечели срещу моя, ще разберем след 2 минути, като скоча и аз, естествено. Кога сте изнервени, лени, изтощени, какво правите? Тичате или медитирате? Сега ще ви покажа как може да медитирате от скок. Ако сте изморени на Just Place. И... Той ще скочи сега. 3, 2... Скачи! Да, яко беше. Става. Ред за бонусче, само аз ще го направя. Именно да скочи с телефона. Просто да видите какво да скочиш с телефон. Може да скочи? Да скочи. Ще направя нормален скок. Така се скача с камера в ръце. За друг челендж именно кой ще направи по-яко футболен селебрейшн на Роналдо, на Меси. Който направи по-як и по-добре го направи, печели този рунд. Моля ви, напишете в коментарите, защото все пак ни е важно да видим на кой да разбием яйце в главата. Той направи. Да? Окей, благодаря. Имаме 1 минута, така че бързо трябва да направим и паркура. Хора, сега мой ред за футболни селебрейшн. Да, там долу. Как му махна това? Че ме на паркура, да. За последно предизвикателство.
Прави този скок. И скока. Това е от Стефчо. Фреда. Малко се превъртях. Но нищо. Сега това беше от него. И телефонът, както винаги. Беше от нас. Напишете в коментарите кой се справи по-добре във всички компоненти. И загубилият ще му разбием яйце в главата. Така че една минута ви е да напишете един коментар. Лек ден! И това е от нас. Чао! Гъма Иван Русев. Чао! Чао!